Нека да видим какво казва Корана за Библията, дали е променена или не. Той ти изпосла книгата с истината, потвърждаваща онова, което бе преди нея, и ни спосла по-рано Тората и Инджила. И ще го научи той на книгата и на мъдростта и на Тората и Инджила. Ние ни спослахме Тората с напътствие в нея и със светлина. Тези стихове обясняват, че Библията не е написана от хора, ами изпратена директно от Бог. Всички знаем, че това не е така. Няма никакво доказателство, че някога е съществувала Библия, която не е писана от хора. Та въпросът ми е, може ли думите на Аллах да бъдат променени? Корана казва, че никой не може да подмени словата на Аллах. Така че, скъпи мюсюлмани, ако вие си мислите, че Библията е променена, вие пренебрегвате думите на вашия Аллах, защото думите му не могат да бъдат подменени. Фактически Библията не е променена. Вие противоречите на вашият Коран.